което се случва на килима. Това беше и нейното последно изиграване на този турнир. Неви успя да се класира на тези два финала, които вече успяхме да видим. Приветстваме и всички зрители на Нова телевизия, които се присъединяват към нас на територията на Арена Армеец. В третия състезателен ден от Световната купа по художествена гимнастика включвате се на изпълнението на Алина Арнаско от Беларус, която играе своето съчетание с топка в финалите на този уред. Преди малко станахме свидетели на композицията на Невяна Владинова, но с нетърпение очакваме това на Катрин Тасева, която е със седми стартов номер на този финал на топка. В финала на обръч Катрин Тасева и Невяна Владинова също участваха. Неви завърши на четвърто място, а Катрин на шесто. Алина Арнаско от Беларус приключи своето съчетание с топка. До мен на коментаторския пулт е Християна Тодорова, добре позната на всички привърженици на художествената гимнастика, които следят този спорт. Едно златно момиче, спечелило бронзовото отличие от Олимпиадата в Рио-де-Жанейро. Заедно със своите съотборнички от ансамбъла, воден от Ина Ананиева. Твоето мнение, Христи, за композицията, която видяхме на състезателката от Беларус? Тук на финалите, пак ще се повторя, е много интересно, защото са едни от най-добрите гимнастички в света и е нужно е категорично, че всяка една от тях показва изключително сложни съчетания и елементи, изпълнени с артистичност. Щом са попаднали на финал, значи са едни от най-чистите гимнастички от гледна точка на изпълнение, говоря. Затова конкуренцията е много голяма. Оценките наистина са... Разликите в оценките са минимални. Тук при Алина се наблюдава абсолютно същото. Сложна композиция, артистична.